Бе! Хора, ще разберете защо той бляка, а говоря, ще разберете в другия епизод. Но сега, след рекламите, ще видите новото шоу. Бе, мълчи с износен Петков. Шоколади хръст. Много са хвей. Гледайте на 3D само от новия филм. Лесният боец! Спрям. Мога да го барна. Снимаш ли? Да. Ама слясно? Да. Ахо, вие сте със шоуто на Износен Подков. Аз съм него, ако се питате. И това ми беше вътрешния гост. И сега имаме нов гост, който е Black Slender. Изменти го! В следващия епизод ще разберете дали Износен Подков е умрял или Слендър го изигра.